Пепеляшко. Не Пепеляшка, а Пепеляшко. Имало едно време едно момче, което се наричало Пепеляшко. Неговия баща се оженил повторно за една много проста, горделива и тъпа, ако може да се нарече, жена. Тя имала двама сина, доведени братя на Пепеляшко, които до сущ приличали на нея. Втория брат и първия брат, както вече казах, били доведени. Те от ранна сутрин до късни доби мислили как да прецакат Пепеляшко. А майка им се радвала на техните мисли. Ой на мама, ой на мама, ой на мама. А Пепеляшко не можела да понася. Пепеляшко, марш да нацепиш камъни за огнището. А принцесата много искала да се омъжи и от 16-та си годишнина насам мисляла за принц. Наредила да приготвят залата в двореца и поканила всички момци от 16 до 35 годишна възраст на бал, за да може да си избере жених. Естествено, двамата братя на Пепеляшко първи хукнали към двореца, а Пепеляшко, както всички знаете, останал да чисти огнището. На третата минута се появява добрата фея. Добрата фея ниско по тревата подава тиквата към Пепеляшко. Пепеляшко със страхотен чуд изпраща към Кремелев. Кремелев към Лечков. Тиквата се превръща в каляска, която се намира точно в наказателното поле пред вратата на двореца, където принцесата се чудила какво да прави и от скука така-такала. Аз съм колко и препускам сама. Изведнъж се появил Пепеляшко с цялото си великолепие. Пребива циркът кръглият си кръп, щом клоунът танцува неуморно, но външността излята в кълъп, разпада се в тясната гримьорна. На масата е другото лице, разтегнато от смях наивно бял, а истинското двете му ръце пред матовото тройно огледало, а истинското двете му ръце. Що ме погледнал, тя разбрала, че го обича. Васко, по-добрият певец. Останало 0 часа, ще бъде 0 часа и 10 секунди. Той хукнал да бяга, а на стълбището останала да светка. Пантовката му. Написал ми е бележка. С Богом, с Богом, с Богом, с Богом казах. Спри, не си отивай, ще ми бъде тъжно. Съобщение! Тук пише, че принцесата ще се ожени за този, на чието крак стане кеца. Кой е това кец? Де да знам. На кой ли ще стане кецът? Сигурно ще стане на човек, който носи кецове. И тя започнала да мери кеца на всички певци в царството, но той не станал нито на Бисер Киров, нито на Христо Кидиков, нито на Георги Христов. А станал на Васко, по-добрият певец. Аз намерих те и мене, всичко вече е
наред. Ритъм общ в нас се ражда, ставаме с теб дует. Тихичко ще ти пригласям на сърцето ми крадец. Ще ти кажа много тайно, обожавам твоя кет. Залюлявани сърцата, този простичък рефрен. Неочаквано открихме, Аз обичам те, аз обичам теб, ти ме. В мелодията обща аз съм ти, а ти си аз. И ще пея без да сбъркам даже втория ти глас. И да сбъркам, пак ще пея на сърцето ми крадец. Много тайно ще ти кажа, обожавам твоя кет. Твоя кет. Залюлявани сърцата, този простичък рефрен. Неочаквано открихме, аз обичам те, Аз обичам те, ти ме. залюлявани сърцата, този простичък рефрен. Неочаквано открихме, Аз обичам те, аз обичам те, аз обичам те. аз обичам те.